виж, връзвал съм твоята клавиатура тук за машинката. И сега искам да ти покажа. Натиснах клавиша R, обаче виж кое излиза на екрана. R въпросител на R. И сега ще обясня какво и защо. Така. Значи, само тук зумна малко, така. Сега ще обясня по-хубаво. Така, горният сигнал е сигнал на клок. Тоест, клока, когато натиснеш клавиш, имаш клок и втория сигнал е дейта с битове. Обаче тук гледаме само клока, не интересува. Нас не трябва ни от целият този сигнал горе с всичките импулси клоковете да направим един, който да е началото на клока, кога започва да предава и после края му. Т.е. след като е предал всичко, да свърши. И нас не интересува да получим от всичките там 10-11 импулса, да получим само един импулс, който дори да е с лек дилей. И това е защото искаме да разберем кога всички битове са предадени и да ги предадем тогава процесора да ги прочете. И тук имам навързани shift регистри, които отчитат битовете и като всичките като са лачнати вътре в shift регистъра, процесора тогава ги чете. Но трябва да имаме сигнал, който да каже предаването е спряло. Така и тук е всъщност схемичката филтъра. Няма ти го обяснявам едно по едно, но обаче от такъв сигнал въртваме го, опитваме се да го загладим, после втори път през още един гейт го прекарваме и се получава това нещо. Не е идеален, обаче не интересува. Най-много не интересува и този край да го има. Така, и сега какъв е проблема? Клавиатурата изпраща... чакай само пак да пусна осцилоскопа да върви. Клавиатурата изпраща първо един сигнал, който е за натиснат клавиш, кой клавиш си натиснал, и после сигнал за релиз на клавиша, когато го релизваш. Тоест, примерно, ето, натискам Q и изпраща релиз на Q. И сега проблема при нас какъв е? Виж на осцилоскопа как веднага след първия клок горе следва следващ клок, който трябва да бъде за релиз, сигнала, който трябва да ти предаде релиз дейтата. Обаче той е много близко до първия, т.е. няма интервал, има интервал, но е много малък. И моята филтъринг система с дилей влиза всъщност, сега тъпто е, че моят осцилоскоп, ако го направя да сингъл шотне, шотва само първия и втория сигнал, не го показва. Не мога да ти го спра да ти го покажа лесно. Обаче виждаш на картинката как всъщност Rising Edge на първия клок, който е синия сигнал долу, влиза във втория клок. И де-факто ние казваме на процесора да прочете в shift регистрите какво има записано в Rising Edge на долния клок, обаче той обаче клавиатурата е започнала да предава битове за релиз сигнала. И тези битове всъщност също се лачват и всъщност не мога да хвана кода за релиза какъв е. Тоест, може би ако си поиграя, ще мога да го фиксна това, защото... Не е ясно дали ще мога да го фиксна, защото той ще се променя всеки път. Тоест, битовете няма да са еднакви. Дори релиза да е един и същ, малко ще ми иззор всъщност. Може да има шанс да го детекна, но малко не звучи добре. Така, всъщност, защото кода трябва да детекне първо кода трябва да детекне битовете за характера, който си натиснал, клавиша, който си натиснал, и после да детекне релиз кода,
който е винаги един и същ, но след него следва кой си релизнал. Тоест 3 сигнала има. Кой клавиш си натиснал, релиз на клавиш и кой си релизнал. И всъщност виж, като натисна на клавиш А, излиза А с въпросителна А. Това са 3 сигнала, които получава. И в софтуера имам код, който детектва релиза, но тук не може да го релизне заради... т.е. не може да го детектне заради това, че клок... този синия сигнал, който трябва да каже края на клока, влиза в следващия клок. И сега... Чакай, ще вържа една друга клавиатура. Само ще спра малко видеото, че нямам ръце. Тук вързах сега друга клавиатура за същата установка. И виж, се натискам клавиш, софтуера се справя и като видиш какво се случва на осцилоскопа, не е толкова близко. Ако го зума аут на... се вижда, виж какво разстояние има между двата сигнала вече за релиз. И вече филтъринг системата, това, че има някакъв дилей, не го прецаква. И вече тук клавишите си ги отчита нормално. Така.